Знаете ли каква е разликата между нас, когато бяхме малки, и днешното подрастващо поколение? Ние като деца трябваше да чакаме дуплекса да затвори, за да можем въобще да се обадим по телефона, а днешните деца могат да разговарят директно с астронавти от на НАСА. Могат. Само след няколко дни предстои третото издание на Младежки научен фест «Ало Космос говори България». Повече за програмата и интересните акценти в нея ще разберем от господин Соломон Паси. Основател и президент на Атлантическия клуб България. Здравей! Добре дошъл при нас. Благодаря. Много млада енергия днеска, доктор Паси. Вижте какво чудо е. То от сутринта се почна. Деца, танц, радост, театър преди малко. Сега и ще говорим с космоса. Това какво ни говори? Благодаря за поканата. Благодаря за поканата. Ние наистина като деца мечтаехме да станем космонавти. Това беше по времето, когато ние нямахме телевизори в къщите си и ходихме у съседите да гледаме как е излетял Юрий Гагарин. Юрий Гагарин, пък след това и Луната, като се качи човек на нея, дет си вика... Американец, като кацна на Луната, вече имахме телевизори вече в къщите. Вече се виждаше това нещо. Сега... А сега вече живеем във времето на няма невъзможни неща. Имам чувството, че е въпрос на време и на подход всичките ни въображаеми плодове да се сбъднат и да се случат всичките неща, за които някога сме си мислили, че са просто научна фантастика. Ами, това е така и сутринта видях, че на нашия приятел капитан Калайджиев е постигнал нов рекорд, с който пак влиза в Гинес. Ще го видим него на събитието «Ало Космос говори България». Какво се случва с нас? Това, което най-вече се случва, е, че изчезва въображението някакси. И това, което искаме с нашия фестивал «Ало Космос говори България» да направим, е да върнем въображението, мечтите и мащабите на децата. А защо през космоса? Ами защото все повече и повече нашия живот ще минава през космоса. Това, колкото и да се струва невероятно на някои хора, трябва да знае, че е така. Ако днеска около 30%, условно казвам, около 30% от връзките минават през сателитите, през космоса и така нататък, утре ще са 60%, други ден ще са 90%. Не случайно първите две издания на «Ало Космос говори България» имаха над 22 милиона гледания. Над 22 милиона гледания, включително по социалните мрежи и телевизии и на живо предаване по телевизията на НАСА. Аз не случайно съм с емблемата на НАСА днеска, защото Американското посолство в София и НАСА в Хюстън са наши основни големи партньори в реализацията на този мащабен проект. И ще попитате, космоса, той не е ли само за богатите държави? Истината е, че Елън Мъск, Джеф Безос и Ричард Брансън инвестират в космоса не защото са богати, а обратното. Те са станали богати, защото са знаели къде да инвестират. Така че това, с което искам да заразим нашите деца, е да пожелаят да посегнат ръка към звездите, да отидат да кацнат на Луната, вече се говори и за кацане на Марс, има и мисия към Венера. Така, ние следим тук, имаме цяла рубрика два пъти в месеца, казва се 100% космос. Изключително често говорим за тези неща. Това е феноменална ваша рубрика, която аз гледам с огромно удоволствие. Редовно гледам доцент Влади Божилов, скоро гледах професор Милена Георгиева, но ви препоръчвам да каните в тази рубрика и всички други лектори, които ще видите на «Ало Космос». Професор Христо Пемпирев, професор Леандър Литов. Не искам, със сигурност... С всички сме говорили тук. Сега ще ви изненадам. Може би не сте ги виждали чак толкова често, но с всеки един от тях сме говорили. Сега, връщам ви към «Ало, Космос». «Ало, говори България». До сега две успешни издания на фестивала, страшно много живи участници. Казахте сам колко много хора са гледали и записите в последствие в социалните мрежи, доколко хора сте достигнали. Кои са най-интересните теми за децата? Какви въпроси задават всъщност те? Големите теми, това са темите, които ние на времето сме ги чели в романите на Жул Верн, Хърбърт Уелс или Александър Беляев. Това са темите от това, което едно време беше научна фантастика, а днес е реалистика. Абсолютно реалистика. Клониране. Говорим за клониране. Дали ще се клонират динозаври, мамути, мегаладони, най-големите акули, или ще се клонират хора, или пък ще се осигурява това, което днес условно наричаме безсмъртие на човека. Всичко това е тема на този фестивал. Пътуване във времето. Може ли да има машина на времето, която да ни връща назад или да ни праща напред във времето? Това е един изключително интересен въпрос. Телепортация.
телепортацията. Да, имаме експеримент с учени от Института по ядрени изследвания на БАН, които използват техника за телепортация, само че не за телепортиране, а за квантово криптиране. Вече се работи по въпроса. Но, и по този въпрос. Черни дупки. Черни дупки. Може ли в ЦЕРН да бъде направена черна дупка? И може ли да ни погълне? Знам, че хората страхуват. Отговорът е, ако може да бъде направена, тя не може да ни погълне, защото би била много малка. Тя би била миниатюрна и, разбира се, към цялата тази фантастична палитра добавяме и телепатията. Могат ли да се предават мисли от разстояние светкавично? Ти усещаш ли моята мисъл в момента? Усещам, че сега е момента да пуснем едно специално обращение на доктор Свати Мохан, американски аерокосмически инженер и ръководител на операциите за насочване и управление на мисията на НАСА Марс 2020. Сега ще го видим. Hi, I'm Dr. Swathi Mohan, a NASA aerospace engineer. I led the guidance and controls operations team for NASA's Perseverance rover, which landed on Mars in February of 2021. Join me together with the Atlantic Club of Bulgaria for the annual Hello Space Bulgaria Calling Festival on June 29th. I'll be talking more about the Perseverance mission and how I landed my dream job at NASA. Whether you dream about being Bulgaria's third astronaut or simply have a passion for space, join us as we delve into the incredible world of science, technology, and exploration. See you at Sophia Tech Park on June 29th, 2023. 29 юли в София Тех парка. Тази жена е ръководител на екипа, която е приземила, ако трябва да се използва тази дума, на Марс, марсохода Perseverance. И това е един забележителен инженер от НАСА, но да не мислите, че няма да имаме и астронавти. Ще имаме астронавти, това ще бъде... Това е най-вълнуващата част. Да, имаме и астронавти, имаме специално послание, което получихме току-що от Бил Нелсън, той е главният администратор на НАСА. Също така предвиждаме и участие на живо по Зумде. С участие на главния пилот на Lockheed Martin. Lockheed Martin не само произвеждат F-16 и F-35, а Lockheed Martin са произвели и апарата, който каца на Марс. И това е един тестов пилот на Lockheed Martin, който има 5000 часа летателни часа във въздуха, летял е на над 50 различни самолета. Освен НАСА, имаме час и половина разходка, виртуална разходка из ЦЕРН, на която децата ще могат да зададат реално въпросите си. Имаме много прекрасен български екип в ЦЕРН. Имаме участие на САТСЕН, това е сателитният център на Европейския съюз. Маса поделения на Софийския университет и на БАН. И разбира се, една от големите ни цели е България да стане член на пълноправен, член на Европейската космическа агенция. Това е толкова важно кажете. Е, как няма да го кажа? Аз го казвам вече толкова години. Ние 33 години водим битка за това. Ама вижте, Надя, какво пита? Защо според вас е толкова важно? Защо е толкова важно? Ами, ще ви кажа защо е толкова важно, защото България се оказа януари месец, видях, че са пуснали човек може да се запише да иска да стане космонавт на Европейската космическа агенция и аз реших да си подам документите. Те ми казаха, не, ти нямаш право, защото България не е пълноправен член на Европейската космическа агенция. Ако искаме да пратим с НАСА астронавт, връзката на НАСА също минава на България през Европейската космическа агенция. Ако е със Елън Мъск, тогава нещата може би няма да минават през Европейската космическа агенция, но пак е по-добре да сме членове, отколкото да не сме членове. Сега на маса от въпросите днеска няма да може да отговорим, но други ден, в четвъртък от 10:30 сутринта, имаме специална пресконференция в БТА, на която ще може да отговорим на всички въпроси. Конкурс, срока за подаване на въпроси към НАСА и към ЦЕРН е приключил, но ако има някой гениален въпрос, който днеска утре искат да изпратят студентите, учениците, да побързат, сайта е www.hello-space.eu. Там ще има най-различни дронове, лего, 3D принтиране. За Антарктида ще се говори, ще има специална презентация подготвена от екипа на професор Христо Пимпирев. И като казах за професор Пимпирев, си мисля,
една 33 годишна мечта, България да има собствен кораб, който да стигне до Антарктида, беше реализирана. Какво означава индивидуалното усилие, лидерството на един човек и неговия екип, който направи всичко това, деца казва, въпреки държавата на моменти. На моменти, въпреки държавата. Но в космоса, въпреки държавата, нещата много трудно ще станат. Имаме великолепни частни компании, които имат, подготвят сателити, имат сателитен бизнес. На тях може да се разчита. Впрочем, един от акцентите на нашето следващо издание на 29 юни следващата седмица е специално участие на Стара Загора, на редица български общини ще имат и Варна, и Бургас, и Видин Русе очакваме, но Стара Загора има, която е център на българската космическа индустрия. От преди 40 години ще имат едно много специално представяне с под мотото Стара Загора, център на Вселената. Ама то го знаем по принцип, че то е така. Сега, доктор Паси, хубаво споменахте, че от преди 40 години, сега не е тайна, няма какво да се правим на забравящи, но да, България беше част от така от космическите сили, разбира се, с тогавашния Съветски съюз, с тогавашните усилия, разбира се, по идеологически причини, повече в източния блок, но хубаво или за лошо, имахме постижения в онова време, някакви. Разбира се, ето на фестивала ще можем да видим на Ало Космос говори България, първият български изкуствен спътник, нали така, който е произведен тогава в онова. Надяваме се, ето го показваме, го така изглежда. Не искам да кажа хоп преди да скочим, но надяваме се да го видим и него. Тоест, какво може и да не го видим? Не. Докато го няма, докато не го пипнем, да не се хвали. Добре, не казвам. Нашия принцип е да не казваме хоп преди да скочим. Много е хубаво, така му щях да кажа, че очакваме да го донесат точно от Стара Загора. Нали така? Той е построен, този спътник, по разработка на Централната лаборатория за космически изследвания на базата на платформата на сателити Метеор, тежи тони половина, нали така правилно казвам, разполага с 11 научни инструмента, които той все още обикаля около Земята и все още излъчва и ние приемаме данни от него. Над 40 години, 42 години вече. Да, разработен тук, така че е ли е Стара Загора центъра на Вселената? Помислете. Надяваме се да има един по-малък, по-съвременен сателит, произведен от Endurosat, но и него още го нямаме, така че и в този случай да запазим новината, за след като тя е факт. А вярвате ли, че скоро ще имаме българин в космос? Аз направо да ви питам, българка? Българка. Ами, Татяна Иванова си готви много солидно, но виждам, че има и много други младежи, които искат това нещо. Отиването в космоса става все по-достъпно. Така че краткият отговор на вашия въпрос, вярвам ли, е да, аз вярвам, че ние ще имаме трети български астронавт. Впрочем, в областта на изследванията в науките, друга много благородна цел, която България и българските учени могат и следва да си поставят, това е да се получи Нобелова награда. Ние нямаме никаква Нобелова награда, която е в науките. Ако не броим, впрочем, ако не броим Карл Джераси, който е получавал Нобелова награда, това е автора на противозачатъчното хапче, български еврей, който се е изселил в Съединените щати и там е получил Нобеловата награда. Друг нобелист, който имаме, е Елиас Канети, който е роден в Русе, но и той получава наградата си като австрийски писател, а не като български. Така че ако успеем да заразим нашите младежи да се втурнат в такива изследвания, било то през ЦЕРН, било то през другаде, през водещи световни университети, за да си спечелят своята Нобелова награда, ние ще сме най-щастливите хора. Тогава, може би, бихме могли да бъдем важен съюзник в опознаването на космоса. Имаме ли този потенциал? Българите, България. След като сме били, според стандартите, според аналите на ООН, ние сме били шестата в света космическа сила. След като сме били, това е потенциал, който не е безвъзвратно загубен. Верно е, че голяма част от този потенциал е поизчезнал, но с добра мобилизация, с добро лидерство и пак искам да повторя, без държава това няма да стане.
защо всички до сега правителства не са вкарали България, ввели България в Европейската космическа агенция, аз не мога да ви кажа, но можете сега спокойно да задавате на чисто новото правителство въпроса дали и кога ще финализира този процес. Защото при наши ходения в Париж, в Париж е централата на Европейската космическа агенция, те ни дадаха много ясни сигнали. Те ни казаха, имаме процедури за влизане, но ако много искате, ние можем тия процедури да ги съкратим. Може да мине да влезете по бързата писта. И ако има силно правителствено лидерство по този въпрос, уверявам ви, че ние можем... Може би на комуникационно ниво е въпроса. Защо е важно? Ето така трябва да се говори и с политиците, господа политици. Важно е, защото първо, второ, трето, пето. Задайте си следния въпрос. Никой не пита защо е толкова важно да се класираме на първо място на световното първенство по футбол. Никой не си задава този въпрос. Защо е важно? Ами, защото ни харесва. Защото е добра реклама, защото добро така, защото добро така. Си задаваме въпроса защо да имаме трети космонавт, като под космонавта или респективно астронавта има цяла научна пирамида зад изпращането на един човек в космоса. Тази научна пирамида е онова, на което може да се крепи един огромен научен сегмент от развитието на една държава. Сега, имайки предвид, че сега и учен стои на начало на правителството, в този момент може би и разбирането ще бъде по-голямо. Аз имам изключителна така увереност, че това, което вие сега споменахте, че правителството се оглавява от академик, и то академик в точните науки, химик, това ще даде един нов стимул, една нова инерционна сила, която да поведе България. Да поканим академик Денков тук, да го поразпитаме малко, освен за химията с Наско Стаменов, и да го питаме и за това, какво правим с Европейската. Разбира се, той е човек, който е изкушен в тая тема. За него тази тема никак не му е чужда. Аз съм разговарял с него още в предишната му битност, когато беше министър на образованието и науката. С абсолютна сигурност това е човека, с когото трябва да се говори. Много е вдъхновяващо всичко, доктор Паси. Вдъхновяващо, особено когато говорим за 100% космос. Влади Божилов винаги така ни въвежда в едни приказни истории, в които ние трудно излизаме с Надия, но си задаваме все повече и повече въпроси. Та, на АО Космос говори България. Повечето въпроси ще получат отговор. Децата, които ги задават към вашите гости, нали така? Очакваме отговори. Очакваме отговори. Впрочем, една от темите се оказа трагично актуална. Всички видяхме за онзи батискаф, който е загубен в Атлантическия океан. Батискафа, който е, това е малка подводница, която е туристическа подводница, която ходи да гледа останките от Титаник. Какво е станало в последните няколко часа с тази подводница, аз не знам, но светът я търси в момента. И имаме една от лекциите, които сме предвидили в АО Космос, е на доцент Димитър Желев от геолог-географския факултет на Софийския университет, която е за точката Немо в морето. За тези, които не знаят коя е точката Немо в морето, това е точка в океана, която е най-отдалечена от най-близката суша. Най-отдалечена от най-близката суша. И това е една точка Немо, в която, за съжаление, се предполага, че понеже е най-отдалечена от сушата, там космическите отпадъци няма кой знае колко да навредят, и там се складират космически отпадъци. Впрочем, космическите отпадъци, някои им казват и космически буклуци, други им казват космически вторични суровини, са един изключителен ресурс. Това са благородни ценни метали, това са други изключителни ценности, които се въртат, които, освен че са много ценни, ако може да ги съберат някои космически вторични суровини, те са и много опасни. Защото те правят, те се въртят около Земята в с голяма скорост. Имаше и са опасни както за летящите в... Така и за изстрелването така и за падане на Земята. Това, което ние тук говорим за цивилното и за мирното използване на космоса, но не трябва да забравяме, че следващите военни действия ще се водят преимуществено през космоса. Затова не случайно най-динамичната космическа програма, която ние сме
проследили в момента и сме идентифицирали, това е китайската космическа програма. Те се готвят да колонизират космоса по начин, по който никога не е бил колонизиран нито от Съветския съюз на времето, нито от Съединените щати, нито от Европа. Така че големия конкурент на Запада в овладяването на космоса е Китай и ние не трябва да подценяваме тази конкуренция. Много благодаря, доктор Паси. Благодаря ви за този разговор. На добър час не само на събота събитие, но и на всички, които виждат и следват голямата цел, а именно космосът.